Как успях да хакна промоциите на най-големите хранителни вериги в България? Един слънчев ден, докато размишлявах каква функция да вкарам в апа, който разработвам, се замислих кое е най-голямото оправдание на българина да не яде здравословно. И ми хрумна гениалната идея да предоставя на всички потребители най-актуалните промоции за фитнес храни по веригите напълно безплатно. В началото AI беше просто мираж и затова разчитах на BI, Buy One. В едно мазе снима брошури, въвежда от сутрин до вечер базата данни в апликацията и му пука тушите. Само че беше много мудна тази работа. Брошурите ги чакаше в почтата, да ги донесе местната лелка и ако му върже, да остане за него от комшиите. Затова аз като програмист реших това нещо да го автоматизирам колкото е възможно. Първо написах един крон джоб, който на всеки 3 часа проверява сайтовете на веригите и проверява дали случайно няма някоя нова качена брошура. В случай, че има Buy One, моментално получава имейл и почва да бачка като луд. След което от него единствено се изисква да избере здравословните храни и да им нащака скриншоти, тъй като това автоматизация за този момент просто не измислих. Оттам AI влиза в действие. Сам попълва информацията от брошурите в базата данни и така работа за часове бива свършена за 5 минути. Що ви ги казвам тия неща ли? Защото съм програмист и се кефа на такива простоти. Ако все пак съм ти грабнал поне малко интереса, този ап не е само за промоции, то е генерален фитнес мега ап. В него може да си въвеждаш тренировките, храненето, съня, теглото. Абе това е единствения ап, от който имаш нужда за всичките ти фитнес цели. То просто ми напиши в Instagram профила покана на лично съобщение и аз ще ти изпратя детайлите.